когато искаме да развием практиката си, според мен най-добрата стъпка е да потърсим човек, който да ни помогне. Дори да знаем какво да направим, дори да го правим, дори приветствам да имаме опит, да сме си подготвили известно време сами съдържанието, да сме мислили какво да покажем, как да го покажем, защото първо така ще знаем после какво да изискваме от този човек, когато го потърсим. Второ, ще знаем всички стъпки на процеса и ще оценим много повече ролята на този човек. Тоест, освен това партньорство, което се изгражда, следват всички тези процеси след това, за да се стигне до един завършен продукт, който да представим в социалните мрежи. И да, според мен, напълно е възможно някой, ако иска да няма досег до социалните мрежи, да делегира изцяло този процес на някой друг.